Здравейте. Здравейте. Първо, ако може да представите вашата компания, история, какво продавате, какво произвеждате и колко човека работят за вас. Значи, нашата фирма името на фирмата е Металарт Инженер Добрев ЕООД. Дейността ни е от 9 години. Основната ни дейност е фитнес оборудване, крака за маси и индустриален стил за виждане. Ето, можем да ви покажем фитнес оборудването. Предлагаме лежанки, силови уреди, кросфит съоръжения, стойки за дъмбели, за тежести, за подувки, лостове, почти всичко настилки имаме за фитнес обзавеждания. Предлагаме много крака за маси, индустриален стил крака за маси, най-различни модели, както и работим много по модели на клиента. Също така предлагаме и цялостни решения за хранително-вкусовата промишленост, като консумативи, палетни колички, силажи за тави, форми за закуски, такива, за пици, за милинки, за всякакви такива тестени изделия. В момента работят мисля 14 или 14 човека в фабриката. Добре, вашата роля тук каква е? Ами аз менажирам всичко. Добре. От покупка на материали, идеи за изделия, пускане в производство, следене на качество, боядисването и така нататък, до упаковка, до крайния клиент, нали, следа си целият процес. Има хора за всяка позиция, но аз ги контролирам. А как сте рязали металите преди да си купите нашата лазерна машина? С лентоотрезна машина. Лентоотрезна машина на пилоус. Добре, а какво ви накара да си купите точно нашия лазер? Ами, видяхме го в една друга фабрика и ни хареса как работи, бързина, качество и цената също ни хареса. И решихме да си го поръчаме. Какво мислите за дългосрочни отношения с нашата компания? Бихте ли споръчали друга машина от нас? Определено до момента сме доволни от машината. Дори да имаме някакви въпроси, задаваме ги там по онлайн кореспонденциите, винаги се отзовават хората, връщат ни отговори, нямаме никакъв проблем с тях, бихме поръчали други техни машини за напред. Добре, благодаря ви много за отделеното време.